Темата на учението бе осигуряване на ефективно и адекватно реагиране на компетентните органи при получаване на сигнал за пътно-транспортно произшествие с пострадали и загинали. Участващите институции и организации бяха представени от Владимир Иванов, инспектор в група Превантивен контрол и превантивна дейност, в сектор Превантивна и контролна дейност на Районната дирекция Пожарна безопасност и защита на населението във Видин. Регионална дирекция Пожарна безопасност и защита на населението Видин, сектор Пътна полиция към областна дирекция на МВР Видин, Център за спешна медицинска помощ Видин, Български червен кръст Видин, областно пътно управление Видин, областен отдел автомобилна администрация Видин и община Видин. Ръководител на учението е главен инспектор Геннадий Янчовски, началник на сектор пожарогасителна и спасителна дейност при регионална дирекция Пожарна безопасност и защита на населението Видин. Пълномащабното учение се проведе съгласно утвърден със заповед на областния управител на Видин план за провеждане на учение на съставните части на единната спасителна система. Инспектор Владимир Иванов запозна присъстващите с фактическата обстановка според сценария на учението. На главен път Е-79 в близост до Химремонт в южна промишлена зона на град Видин ще наблюдавате дейностите по осигуряване на ефективно и адекватно реагиране на компетентните органи при получаване на сигнал за пътно-транспортно произшествие с пострадали. На единият европейски номер 112 в дежурните части на единната спасителна система постъпва сигнал за възникнало пътно-транспортно произшествие. Верижна катастрофа между три леки автомобила, единият от които е електрически. Вследствие на инцидента има един загинал, четирима ранени и един заклещен човек. Произшествието е предизвикало задръстване на платното за движение на главен път Е-79. Дежурните служители от частите на единната спасителна система обработват сигнала и след като се убеждават в неговата достоверност, изпращат необходимите сили и средства към мястото на катастрофа. Първи на мястото на инцидента пристигнаха екипи на Центъра на спешната медицинска помощ във Видин, които установиха, че в леките коли има четирима пострадали, един загинал и един заклещен човек. Екипите от сектор Пътна полиция към областната дирекция на МВР обезопасиха пътното движение в района и установиха самоличността на пътуващите в автомобилите. По заповед на оперативния дежурен бе въведена в действие процедура номер 1 от единния спасителен план. Екипи на районната дирекция Пожарна безопасност и защита на населението пристигнаха на мястото на катастрофата. Ръководителят започна да координира действията на служителите от всички спасителни екипи. В следващите минути пристигнаха и служители на областния отдел автомобилна администрация във Видин, които заедно с пътните полицаи участваха в регулиране на движението в района. Едновременно с тях пристигна и екип на Българския червен кръст, който разгърна пункт за психосоциална подкрепа на пострадалите от катастрофата, които не се нуждаят от оказване на първа медицинска помощ. Пострадалите бяха отведени в линейката, а пожарникарите се заеха да освободят заклещения човек, като за целта с помощта на хидравличен комплект разрязаха автомобила, обездвижиха пострадалия и го поставиха на носилка, след което той бе транспортиран за лечение във Видинската болница. Установено бе, че въпросното превозно средство е електромобил с високоволтови литиево-ионни батерии. Междувременно пристигнаха екипи на областното пътно управление, които съвместно с община Видин осигуриха обходни маршрути на движение и поставиха временни заграждения и пътни знаци за организиране на трафика в района на катастрофата. Предвид обстоятелството, че има загинал човек, на място пристигна и дежурна оперативна група, която направи оценка на обстановката, подсигури подходящи експерти за извършване на оглед и докладва на дежурния прокурор. Пожарникарите първоначално охладиха електромобила, след което извършиха всички изискуеми аварийно-спасителни дейности. Накрая специализирана техника на Съюза на българските автомобилисти вдигна аварирулото превозно средство. С освобождаването на пътното платно и възстановяването на движението, последиците от инцидента бяха ликвидирани.